В недрата на Златната пустиня, край западния бряг на свещения Нил, се извисява колосална структура, оцеляла след падането на династии и култове. Това е прочутата пирамида на Гиза, издигната по волята на Хуфу, известен още като Хеопс. Но зад каменната обвивка и съвършената геометрия се крие една различна, почти забравена история. История, преплетена с чудеса, пророчества и намеса на неземни сили. Става дума за тайнствения папирус Уесткър, изключително крехък документ, съхранил гласовете на древни времена. Открит през 19 век при неясни обстоятелства, той съдържа 5 предания, разказани в царския двор на самия Хуфу. Всяко от тях разкрива свръхестествени събития, обвити в загадки и символика. Това не са просто приказки, а кодирани послания за произхода и силата на управлението. Уесткарският папирус не е намерен в саркофаг или подземна гробница, а в ръцете на английския пътешественик Хенри Уесткар. Начинът, по който се е здобил с него, остава загадка и до днес. Без ясна датировка, текстът предизвиква спорове сред археолозите и историците. След смъртта на Уесткър, документът попада при немския учен Рихард Лепсиус, който го дарява на Берлинския египетски музей. Артефактът не съдържа религиозни формули или погребални молитви, а разкази, наситени с символи, мистицизъм и поука. Написан на курсивен иероглифен стил, използван за литературни текстове, папирусът носи духа на древността. Повреден и избелял от времето, той изисква огромни усилия за превод и тълкуване. Но съдържанието му ни отвежда в свят, където реалността и чудесата се преплитат неразривно. Началото е дадено от самия Хуфу, който търси вдъхновение в миналото и изслушва историите на своите синове. Всеки от тях разказва легенда за древен маг, велико чудо или необяснимо събитие. Това са не просто анекдоти, а примери за морал, справедливост и връзка с отвъдното. Първото предание ни отвежда при фараона Джосер и неговия загадъчен съветник – Имхотеп. Имхотеп е архитект, лечител и свещеник, чиято фигура стои на границата между историята и мита. Той създава първата стъпаловидна пирамида и по-късно бива обожествен. Фрагментите от текста подсказват, че той извършва необикновено деяние в полза на Джосер. Дали става дума за изцеление, защита или чудо, това остава загадка, но посланието е ясно – магията служи на владетеля. Следващият разказ принадлежи на принц Хафра, бъдещият фараон. Той описва странен случай в двора на цар Непка, където свещеникът Обалнер открива изневяра. Вместо да прибегне до гняв, той използва ритуална магия, за да създаде двусъчен крокодил. Когато любовникът на съпругата му се появява, крокодилът оживява и го повлича в езерото. Без думи, без свидетели, само действие. След 7 дни Обалнер показва случилото се на самия фараон. Чудовището излиза от водата с тялото на престъпника. Властелинът заповядва мъжът отново да бъде върнат в дълбините, а жената наказана със смърт. Разказът не е просто демонстрация на чудо, а послание за справедливост. Магията тук е съд, а жрецът – инструмент на небесната воля. Третото предание се разгръща във времето на Снофро, бащата на Хуфу, известен с построяването на 2 пирамиди. Фараонът се чувства изморен и нищо не успява да повдигне духа му. Дворцовият жрец Деджаемонх предлага необичайно развлечение – разходка по езерото с 20 девойки, облечени в мрежести одежди, които да го развеселят с песни и танци. Но едно събитие променя всичко. Една от девойките изпуска в езерото своя тюркоазен амулет и отказва да продължи празненството. Дори когато й се предлага нов накит, тя отказва. Нейният е специален, магически. Тогава жрецът използва заклинание, с което разделя водите и изважда предмета от дъното. Магията възстановява хармонията, музиката се връща, а редът е възстановен чрез мъдрост, не чрез сила. Фигурата на владетеля Снофро е описана не като велик стратег или мъдрец, а като личност, податлива на настроенията на своите приближени. Това го прави по-достъпен, но също така и по-лесно раним. Историята внушава, че дори и най-всемогъщите са под влиянието на тези около тях. А четвъртият разказ идва от устата на принц Хорджедев, син и довереник на самия Хуфу. Той разказва за необикновено събитие по време на управлението на своя баща. Главният герой е Джеди,
мъж на възраст от 110 години, който консумира по 500 хляба и 100 питиета на ден. Но неговата слава не идва от апетита му. Той притежавал дарбата да възвръща живот на същества с отделени глави и познавал тайните зали в храма на бога Тот. Хуфу, изпълнен с любопитство, защото и сам възнамерявал да създаде подобен храм, изпраща своя син да доведе Джеди в двореца. Старецът изпълнява демонстрация, поставя обратно главите на гъска и бик и те оживяват без следа от нараняване. Очарован от видяното, фараонът го разпитва за местонахождението на светилището на Тот. Надява се да узнае неговите скрити стаи. Джеди признава, че точната им бройка му е неизвестна, но твърди, че знае мястото. Отказва обаче да го разкрие. Обяснява, че тайната не е предназначена за Хуфу, а за бъдещ владетел. Тогава произнася пророчество. 3 братя ще се родят от жрицата Редеджет. Те няма да принадлежат на настоящата династия, но ще владеят с истинско право. Предсказанието гласи, че тези деца ще станат царе и ще поставят началото на 5-то владетелско семейство. Това се превръща в емоционалния и властови връх на историята. Докато по-ранните разкази коментират справедливост и настроение, тук вече се говори за престола. Пророчеството не е директна заплаха, но подкопава сигурността на Хуфу. Въпреки това, той не реагира с гняв. Напротив, показва уважение. Джеди си тръгва, обграден с дарове и почит. Този разказ легитимира преминаването от 4-та към 5-та династия в Древен Египет. Но остава неразрешен въпрос. Кои са тези деца и кога ще започне тяхната епоха? Последният разказ дава отговор. Там пророчеството започва да се осъществява. Сюжетът се измества към дома на Редеджет, обикновена жрица, която очаква раждането на 3 момчета. Говори се, че са заченати с намесата на божества. Не е ясно дали бог Ра е баща им в истински или символичен смисъл. Но идва моментът, в който самите богове се намесват пряко. 5 от тях пристигат на вратата й. Изида, Нефтида, Месхенет, Хекет и Хнум, преобразени като странстващи музиканти, се появяват и искат да окажат помощ. Редеджет ги допуска и започва трудно раждане. Първото дете е Осеркав, за когото Месхенет обявява, че ще стане господар на горен и долен Египет. Второто – Сахоре, а третото – Нефериркара, получават благословии и пророчества за бъдещето си. Всяко от децата е белязано с предопределена съдба. Това не е просто раждане, а съзидание на нова божествена линия. След появата на новата власт, боговете се оттеглят. Слугинята на Редеджет обаче се скарва с господарката си, получава побой и гневно побягва, за да издаде тайната на цар Хуфу. Но съдбата й се намесва по драматичен начин. По пътя среща своя брат, на когото разказва всичко. Той също я наказва и я отпраща към реката, където е погълната от крокодил. Братът се връща при Редеджет, която оплаква изчезналата жена. Той започва да разказва станалото, но точно в този момент историята в папируса прекъсва. Последните думи са изгубени, сякаш и самият свят се пренарежда. Този завършек затваря цикъла, Джеди предсказа, тук то се сбъдва. Чудото не е само ритуал, а се превръща в реалност. Боговете не се намесват чрез бой или интриги, а чрез сътворение. Митът и реалността се преплитат. Раждането на царете не е просто хроника, а акт на космическо възстановяване на реда. 3 синове не са измислени герои. Осеркав, Сахоре и Нефериркара са реални фараони. Историята не е само легенда, а обяснение на властовия преход. Това е начин древните египтяни да обосноват новата династия като избрана от небето. Така папирусът Уесткар завършва. Не с финал, а с прекъсване, както животът тече отвъд написаното.